Как навих управителя на това заведение да им направя реклама? Направихме фирма за видеопродукция и тъй като все още нямаме голямо портфолио, ще снимаме първата реклама безплатно. В момент просто започнах да обикалям всички заведения едно по едно. Ето това тук е първото заведение. Здравейте, снимам едно клипче и ме интересува дали има с кой да говоря управител или нещо подобно. В момента няма с кого. Здрасти, удобно ли? Ние сме с голяма фирма, има си. Да, окей. Няма. Благодаря ви много. Казаха ме на 4-5 места. Има, само че къде. Тук има управител. От земята до бъде. Добре, От земята? тук влизате долу, Така. в долния етаж и вляво един плешив господин. Под земята, нали, underground е. Плешив. Мисля, че не става въпрос за Андрю Тейт. Здравейте. Тук съм с една оферта, която искам да направя за заведението. Да направим видео за заведението. Ще го направим абсолютно безплатно. На колко заведения сте направили такива? За момента не сме направили. Това е причината на вас да ви го направим безплатно. Ще снимаме с каквото сте най-горди. Храната може да снимаме, ако някой от персонала иска да се снима. Ще се снимаш, ала! Нека да видим какво мога да направим. Заснех кадри на храната, на сервитьорите, на различни части от заведението, които ми се сториха интересни. И единствената техника, която съм ползвал, е ето тази малка камерка. Имах около 15-20 минути да заснема всичко и цялата работа беше доста хаотична. Малко бързо обработка в After Effects и ето го резултата. Ако тази реклама ти хареса и искаш да работим заедно, то път не безплатно, попълни формата на сайта ни creatoryte.com/contact.